здравейте хора! Тук аз съм Калян. Тук до мен е Асен Гамер БГ. Геймър. Да, де. Аз тръгнах към Недъра. Намерих портала! Сега ще поставя. И може би ще го спална за една секунда. И няма да го биеш. Дракон? Да. Не се знате, той не е. Държиш там казваш. Не, няма да спална. Най-добре аз да умра. Ти имаш много яки айтеми. Сега трябва да унищожа уния нечица и ти прави нещо по нея. Деш се така като кукавица. Не, щях да умра. Убили го? Не, че той влезе за 5 секунди да го отрепа. На колко го остави? Аз още не съм го почнала. Че си го почнал. Енд Кристал трябва да унищожа. Ти унищожи. Колко време трябва да ги унищожиш? Не съм много. Една минута вече мина. Още една медалия. Още мина. Следващия епизод вероятно ще добил. Една минута мина. Не е верно. Ама и вярно. Нищо е. Убил. Гърме последния. Мам. Пак щях да умра. Това само знаете. Ми знам. Дай аз го бия. Не бе, няма да спомня се. Аз съм разпал точката. Нищо и сега ще пренеса в лидера. Били го. Ние ще се пренеса в лидера. Чуваш ли? Добре, да спам с лидера. Напредваш ли с повърхност? Да, хората си мана в Недър. Това е много слаб. Да. Обаче ще отнеме време до откриването на как се казаха уния. Ендър перли. Не, Ендър перлите, бе. Крилете, да разпера криле. Как се търсят? В следващия Недър са. А той кой е? В една люлава къща се намират. Добре тогава. И понякога са по две. Двамата по една къща ли започнахме? Да. Значи ще са два Ама килоца. то стана 5:20, аз трябваше малко да изкарам шума Да, аз съм в сада. Бро, ако намериш Блейз ми кажи. Защо? Да. Защото си много шикозен. Да, така си не. Те ще ме прибият. Ако си набери. Моля ви се малко по-тихо, днеска съм наистина много шумна. Един ме си изключа звука. Добре. Роже, ай се бъде. Оле, мила майке. Ако знаеш този скъп шамар отнесе... Аз ли? Не, Ендър Дракон. Кой ми пипа? Аз загубих портала. Трешка! Загубих портала. Наистина ли бе? Да. Ай, кому лъжиш? Ти лъжи си гонса. Колко минути, кой път? 4 минути. Добре, до 10 че съм го бил. Той е слаб. Почти го преполових. На колко е? На 1,75. Ти
ще го биеш за 5 минути. Ръжко. Да, именно. Той Ендер Дракона